Госпожо, как се казвате вие? Стефка Цанкова, не Нева. Откъде сте? От Ловеч. Преди колко време идвахте на преглед тук? Пред 3 месеца. Как се чувствахте преди да дойдете? До тогава, до преди да дойда тук, по доктори, по ехографика, делиня на ехографа ми казва злъчка, черен дроб, бъбреци, всичко, вика, идеално, идеално, вика, за години ти, вика, много си добре. Додох тук, ви казах ти, пълна злъчка, скамани, запушени канали, черен дроб повреден, бъбреци засегнати, глава травмирана, и аз викам, ох, и Иван само ме поглежда и вика, айде сега, на кого да вярваш? И аз викам, ще се мрели, вие ми казах, ти няма да се мреш, ще се лекуваме. И аз викам, добре. Тогава си помислихте, че не съм... Не, помислихме си, викаме, бе, айде, знахари, билкари, някакво, ета и малко тако. Обаче за 5 дена, за една седмица, аз сега нямам думи, на 65 години съм, сега се чувствам на 45. Жизнена сте. На Гърция хода да работа, връщам се, у дома не се спирам. Камъните изкарахте ли? Камъните точно както ме казахте ви. Най-напред едно като афус грозди, такова меко-меко, е много неприятно, като пие олиото само най-ма бъркаш и де. Ама седиш изкъщи, ти пиеш го няма накъде, защото не ти е удобно така да си в компания и да одиш някъде. Така, втория път някакви кръгли такива топчета излязоха, пак такива с клетка го чувъркам. Да, но като пластилин. Като пластилина. И накрая едно като грахови зърна. Да. И, ма точно както го казахте, викам, бе, дали на всичките и тъй, дали какво е, обаче па сватята ми, тя е едвала, на нея па други камъни сте и казали. Да. Значи в това се уверяват и моя малкия ми син, той в нищо не вярва, обаче този път направо вика, аз направо съм учуден, защото те бяха тук седна и двамата и слушаха. Ми това е, аз съм много доволна, иде ода, къде ода, какво прави и се той прекрасно. Значи чувствате се живо? Ма иде, ама нямам думи. Аз всеки ден тук умирах от, е така, от една тежест и вече се прививах от болки. Лекувал съм вашия внук. Внука ми е, той па мигаш. Тикови. Имаше не, тикови. Не, тикови. Не, а така. И бе, какво сено ли, какво беше брашно, някакво ме сварихме по главата, не знам си какво. И му мина. Сега няма да мига, сега на 22 години, той беше на колко? 14 годишна. Значи бил ти помага? Ма то, да, да. Аз в Гърция съм чувала от хората, че ядат щир. Да. Нашия щир, викам, аз в България се чудък, аз си очиста градината, тук да го ям, ама го ям. И те викат, всички билки, всички лекарства се правят от билки, но когато билките в естествен такоз ги ядеш, е по-добре. По-добре, отколкото с химикали. Това бяха приказките. Благодаря ви много. И аз благодаря да сте жив и здрав 100 години да живеете и да помагате на хората, защото доктор ми намери рак на белия дроб. Отидох на Гърция вече да помоля там, като работа хората да ме заведат. Едно петно тук. Аз кашлях и повръщах кръв. Не повръщам, а ми плюя кръв. Да. И пригледам доктора на скенер, ма гледа, не знам се какво. Всички изследвания ловешки ги махна от болниците. Нищо, нали, там направили нови изследвания. Да. И едно петно. В момента ма засякли една приятелка, докторка, ма завидя болнето, ма какво ти, какво ти, като ма фона за ръката повлече, ма тук-та там, та по София ходих, бронхоскопия ми правиха, та не знам се какво. И аз се подписах, че нищо, аз не усещам да имам нужда за операция. Отказах се, към ще върна на Гърция, да се лекувам или да умирам по пътищата. Отидох там, заведоха ме на доктор, гледаха ме и там, а те там само машини гледат. Да. И аз викам, и в България скенер ме гледа. Ме скенерът е гледал, но доктора не можал да чете. Да, така. Ма сега да има как да ида да им кажа, де съм отила, ека съм се излекувала. И едно петно останало тук. Някъде в дясно, кашлицата, с един спрей, се духниш, което действа само тук, така. Да. Той. За 9 дена, ема днес къде съм, кога ме оперирали за белия дроб? И аз сега...